Здравейте! През миналата седмица отново Гърция беше основната тема на финансовите пазари, а и не само. И всичко изглежда, че това ще запази, може би, поне през тази седмица, ако не и през следващите. За евро-долар, може би, единственото, което може да отбележим е поредицата от бели и черни кендали. Почти на едно и също място са. Заради поредните предложения в петък може би малко поскъпна повече от колкото през последните дни, но в общи линии от седмици валутната двойка не се движи. Добре, че дневния рендж не е малък. А средния за 20 периода може да видим, че е 127 пипа, което позволява търговия поне в рамките на деня. На дневна база просто това няма как да стане. А този уикенд отново имаше среща на високо равнище, отново поредните срокови обещания, да видим какво ще се случи. Грекзита е очакван изход от ситуацията, но факта, че евро-долар не пада, показва, че има някакви надежди тази ситуация да бъде избегната. Малко на заден план остават очакванията за ликвидните диференциали, въпреки че според тях евро-долар би трябвало да възобнови движението си на юг. В края на миналата седмица имаше едно такова изказване на Джанет Йелън на, бих казал, второстепенен форум. Тя отбеляза, че очаква до края на годината да има повишение на лихвите, така съвсем небрежно. Но съм забелязал, че централните банкири обичат точно на такива събития да обявяват важни неща, така че това трябва да се има предвид и в един момент, ако започне подготовка за повишение на лихвите, защо не и през септември или по-късно през годината, нисходящия тренд при евро-долар спокойно може да се възобнови, тъй като в еврозоната едва ли при тази ситуация с Гърция особено може Марио Драги да си позволи да мисли за спиране на програмата за печатане на пари. И като стана въпрос за централни банки, през тази седмица, в четвъртък е заседанието на ЕЦБ, не се очакват изненади. Може би Драги отново ще потвърди, че банката ще изпълни цялата програма за печатане на пари. А в сряда и четвъртък Джанет Йелън ще говори пред двете камари на Конгреса. В сряда пред камерата на представителите, в четвъртък пред Сената. Това е така наречената Хъмфри Холкинс тестимони. Преди сега доклад за паричната политика на Фед нещо от този род. По принцип има първо предварително подготвено изказване, след това има въпроси и отговори, така че може да има някаква изненада или повече информация поне за парична политика на ФЕД. Паунд долар по-скоро поевтиня през седмицата. Може би причината за това основната е бюджета на Англия, който беше внесен в техния парламент. Нямаше там кой знае какви изненади, но все пак е някаква несигурност и пазарните участници позиционираха за това. Като цяло паундът също е в някакъв малко по-широк рейндж. В един момент би трябвало той да поскъпне спрямо еврото заради очакванията за поведението на централните банки, но за сега банката на Англия не дава така индикации, че ще повишава лихвите. Тази седмица има данни за инфлацията. Ако започне така да се повишава инфлацията и инфлационните очаквания, тогава и банката на Англия ще почне да се подготвя за повишаване на лихвите, което ще подкрепи паунда, поне спрямо еврото, тъй като и в САЩ вероятно ще се повишават лихви. Това е може би най-слабата валута от валутите на големите държави, австралийския долар. Несигурността в Гърция оказва влияние върху всички валути, но тук и Китай така е основен фактор. Там имаше сътресения на фондовия пазар. За сега другите фондови пазари не забелязват
но дано не се получи това, което стана 2007-2008. Австралийският долар проби този важен минимум 75-30 и се продължава надолу, където вече трябва да минаваме на седмична и месечна графика, за да видим нивата. Но докато има несигурност в Китай и Гърция, единствената посока за австралийския долар е на юг. Долар иена, иената фактически постъпна спрямо долара заради търсене на убежище, но когато бяха представени последните предложения на Гърция, евентуално пазарните участници решиха, че може би кризата е преодоляна, не знам, и затова имаше някакво възходящо движение. Тук по-скоро сме в корекция на възходящ тренд. Ако се възобновят очакванията, че ФЕД ще повишава лихви, тренда вероятно ще продължи с тест на последния максимум и при пробив над него ще достигнем нови най-високи нива за годината. Петролът заради проблемите в Китай съвсем логично тръгна надолу и ако се засили и долара, ще има допълнителен натиск върху петролът, тъй като там все още има някаква връзка и може да очакваме пробив под 50 и атака на даната около 44 долара за барел. Акциите, виждате така интересната графика на DAX, като цяло оставаме в нисходящия канал, но заради Гърция, заради предложения, контрапредложения, спазване, не спазване на срокове, имаме отваряния с гапове и в двете посоки. Индекса се повиши от 10640 на 10400 заради последните предложения на Гърция. Така че според хората, инвестиращи в германски акции, Гърция в общи линии е излязла от кризата, което така показва графиката. Предстои да видим дали ще бъдат прави, защото на 20 има плащане към ЕЦБ, ако и то бъде пропуснато. Грекзита става съвсем реален вариант и тук може да имаме много сериозни разпродажби. Както казах, китайските акции така бяха поевтинели значително, въпреки че коригираха нагоре в последно време. Тук все още няма никаква реакция, така беше и 2007-2008. След това, предполагам, помните какво последва, масирани продажби на акции, дано този път не е така, но като имам предвид, че акциите поскъпнаха заради печатане на пари от страна на ЕЦБ, а не заради фундамент. Това си е напълно реален сценарий и ако имате позиция в акции, така, добре е да имате едно на ум. Dow Jones, той се стои на едни нива, тук се чака решението на Фед и съответно и икономическите данни за щатите, но за сега явно инвеститорите не откриват никаква нова информация, за да задвижат акциите в едната или другата посока. Тази седмица, която започва, е наситена с най-различни важни икономически данни и събития. Ще продължат срещите във връзка с Гърция. За сега е даден срок от 72 часа на Ципрас да покаже реални мерки, за да му бъдат отпуснати пари. Да видим какво ще направят гърците. Утре има данни за инфлацията в Германия и в Англия. Едните и другите са важни. Също така ще бъдат публикувани резултатите от проучването на Центъра за икономически изследвания. В 3.30 данни за продажбите на дребно в щатите. Много важни данни, тъй като ако потребителите не купуват, просто щатската економика няма как да се развива, така че и те ще се следят с засилен интерес. В сряда сутринта
много данни за Китай. Те също са важни в последно време, особено за фондовите пазари, брутен вътрешен продукт, индустриално производство, продажби на дребно. След това данни за заетостта в Англия. След това данни за потребителската инфлация в Штатите, индустриалното производство. Тогава е заседанието и на Банката на Канада. За сега няма някакви очаквания за изненади, но не е изключено поне да има намеци за повишение на, извинявам се, за понижение на лихвите, което ще окаже натиск върху канадския долар. Както казах, в сряда Йелън ще говори пред Камарата на представителите, така че в 5 часа това е добре да се следи. Четвъртък е инфлацията в еврозоната и след това решението на ЕЦБ и пресконференция на Марио Драги. Втора част от участието на Йелън, този път пред Сената. В общи линии тя не е показала така някаква тенденция за изненади, но Алан Гринспан особено много обичаше един ден да задвижи пазарите в една посока, следваща в другата, така че добре да си има едно ново все пак. И в петък данни за инфлацията в щатите и потребителското доверие. Инфлацията в щатите също трябва да се следи, тъй като ако има признаци за повишаване, Фед просто ще се наложи да реагират. Пожелавам ви успешна седмица и благодаря за вниманието.